В матча. Емил Стаменов. Няма да влезе тази стрелба. Зуберов. Открадна топката Димитър Димитров. Бърза атака. Интересно, че организираха Димитров и Гришаев. Гришаев взе борбата. Невероятно изпълнение на Сергей Гришаев. Сериозна успеваемост от стрелбата за 3 точки. Гришаев с на 2 за гостите. Сергей Гришаев. Срещу него двамата центрове. Блестяща асистенция на Гришаев. Емил Стаменов и Гришаев. Гришаев. Избяга Тарангелов. Гришаев взе борбата. Първи две. Сергей Гришаев срещу националния център Тенчо Банев. И станаха 5, но Гришаев се бори много. Браво на Сергей, който има 3 борби. Гришаев надигра Тенчо Банев. Скочиха. Отново Гришаев. Олег Ткач. Митко Ангелов. И намира Гришаев. Гришаев. Много бърз финт. 5 секунди до края. Коешинов. След 5-те матча от полуфинала срещу Левски бяха невероятно изморени. Допуснаха 2 лесни загуби в Ямбол. И Гришаев сега изравнява резултата на 6. Емил Стаменов. Гришаев. Ето виждате излизането на капитана и Митко Ангелов. Контрол върху топката. Изпусна го. Зубрицки отново чудесно се изяви. Гришаев с лекота карва. Гришаев с лекота да отигра турския център. 2 точки за Гришаев в Заадяна имал. Сергей Гришаев. Кош и фаул. Чудесна работа на Сергей Аненков. Гришаев. Или ще опита пак да надиграва. Опита и успя. С Димитър Ангелов. Хубав пас към Гришаев. Взе си борбата Гришаев и кара много мощен игра. Пас към Гришаев. Дали ще тръгне да надиграва 207 см Шенфилд. Ярослав Зубрицки. Много добре изиграха ситуацията с Виктор Кобзистей. Вдигна се там, няма да влезе стрелбата. Гришаев. Блестяща изява на руския ветеран. Гришаев срещу Бойт. С лекота го надигра Сергей Гришаев. Впрочем, искам да бъда извинен. Зубрицки започна матча. Емил Стаменов е на негово място и направи... Гришаев, ето го Сергей Гришаев, безспорният герой на днешния матч. Деси Петкова ще говори с него. Той заслужава действително. Героят на тази среща заслужава овациите на публиката. Сергей, първо честита победа, първа за тебе с отбора на Ямбол-Газ. Според специалистите ти беше вавата на този златен медал в тази трета среща. Как се чувстваш сега? Ну, честно, очень устал. Уморен, много уморен. Поэтому, потому что сегодня 3 человека основного состава ушли за 5 фолов, поэтому было очень сложно. Поэтому пришлось играть за целый отбор, поэтому очень устал. Как се играе баскетбол в град като Ямбол? Ну, это неописуемо. Фены из Ямбола самые лучшие фены в Болгарии. Я думаю, что не только в Болгарии, и на целые Балканы. Так, как болеет в Ямболе, я еще не видел, как болеет в других местах. Благодаря ти, успех. Ето го Гришаев, най-заслуженият играч.